Обаче, говорейки за подкрепа и говорейки колко е важно обществото да вярва, силите, които работят в посока обществото да не вярва, обществото да не е информирано или обществото да знае само тези митове или да знае едно нещо, което споменах в началото на дискусията, непрекъснато така се потикват от различни хора и най-лошото е, когато го прави някой лидер на партия. Тук сме подложени на една много целенасочена, поне за мен така, манипулативна кампания, която се опитва да провоцира страховете на гражданите. Някаква джендър идеология, някакви хора, които не се знае какви са, въведоха понятието трети пол. Ако някой от тези хора ми каже да покаже какво е това точно, аз нямам представа за какво даже се говори. Те плашат хората с някакви призраци, които не съществуват. Просто теория на конспирацията, теорията на конспирацията върви прекрасно. Но Българската православна църква излезе и каза, категорично сме против. Ами, питайте ги тях точно какво имат предвид, как ще умреме духовно, от кое точно в тази конвенция. Ние сме едно от първите поколения, които имат много ясно, особено самосъзнание на европейци. Ние се представяме като европейци. Аз съм на първо място гражданин на Европейския съюз, на второ място съм българка. Аз смятам, че това е една много важна конвенция. Всички спекулации обаче, които чухме, въвеждане на трети, четвърти пол и така нататък, всичко това бих казал, че е спекулация от хора, които даже не са чели конвенцията, не са чели обяснителния доклад към нея. Искам да успокоя всички ваши зрители, няма такова нещо. Смисълът на тези конвенции по еднакви проблеми, които съществуват навсякъде, както насилието над жените, да има общ стандарт, законодателен, политики, инструменти, този стандарт да бъде прилаган. Ясно ще заявя, че така както Европейския съюз на 13 юни 2017 година подписа и се присъединява към желанието тази конвенция да бъде ратифицирана, така излъчваме още веднъж едно много ясно послание. Истанбулската конвенция е инструмента, който позволява да се осигури системна защита на жертвите. Той е инструмента, който ни позволява наистина да намалим до минимум негативните последствия на този толкова страшен за 21 век феномен.